Добро утро, последен ден от Англия. Ние си оправяме и да ходим да слезаме да пием кафе, да закусваме и след това ще ходим най-вероятно към зоологическата градина. Ще ви вземем с нас да ви разведем. Ето, ние сме в зоологическата градина. Тя е огромна. Огромна е, да. Сега ще ви покажа картата. Ето. Колко е голяма, има супер много животни. Ще ви разведем да видите, много интересно. Виж, бури и маймуни. Тук има горила. Гениал. Къде са? Няма ги горилите. Надявам се да изляза да ги видим, защото сега не съм виждал горила. Оти, аз ти се зараждам. Ей, горилата е там. Вижте каква е мощна. Вика я. Той извика. Ела тук да ме почеш по гърба. Сега ще видиш, че ще го почеш по гърба. Си лъвчено също. Сори. Вика я, да? Ооо. Не е като тебе. Не, вие сами виждате. О, вау! That just looks in one direction. Sorry. You see the collar, I haven't even noticed the collar because he's moving with the water. Yeah, I can say we can wait an hour and a half. Just in terms of Огромен аквариума. Сме някакви стресирани такива. Виж го първия. Да бе. Виж го първия. Виж го. Ти си около тях. Да бе, виждам го, шуш. Аз Ти минавам. пази тихо да не го смущаваш. Бай, това е ужасно. О май гад. Нямаш.
Има и там точно над главата ти нали? И тук над главата ти нали? Курс. Аз съм писал вентилатор. Въобще човек тук да работи с майко. Ай, съм това не е приятно. Само внимайте, че може ви скочи върху главата, така казва човек. Аз те снимам. Така ли? Фламинго. Никога не съм виждала такава съставка. О, ето е там. Да. Тя е грама. Да. Да. Тук не се диша. Ужас. Komodo Dragons. Има ли ги? Няма ли ги? Where is the dragons? Няма дракони. Те дракони си му казвам. Някакви гущери. Оп. Ма няма нищо. Няма дракони. Май се е там вътре. Ей, там май се е вътре в клетките си. И няма дракони. Ето го кенгурт. Там са горе другите. Зебра. Да са и животни. Къде са там чучута, вово? Ей тук да напомня на някоя сцена от Хари Потър, да не мисля, че това е точно сцената, където в началото на първа част. Олей! Да. Evo, it's here. Така, ние вече поразгледахме, да кажем, по-голямата част. Станаха няколко животни, но реално днеска през седмицата парка е до 5 часа и нямаме много време да разгледаме останалите, но като цяло по-голямата част, по-готините животни,
разгледахме. Сега се почини малко, понеже наистина е много голям зоопарка и след това ще тръгваме да може да хапнем някъде при да си фаним полета. Дойдохме да хапнем в един италиански ресторант. Поръчахме си по една самата болница и след това хапнем към летището, понеже към 8 часа трябва да сме в самото летище, така че хапваме и тръгваме. Така, ние тамън хапнахме, взехме си някой друг сандвич за полета, след това, защото реално ние ще се преверем към 8, ще сме вече в Пловдив, така че цяла вечер ще пътуваме и ще решихме да вземем нещо за хапване. Вече сме на летището, official. Сега идва трудната задача да се намерим къде ни е гейта реално. Имаме 1 час закъснение на полета. Съответно вместо 10 ще е 11 и да чакам. Което от наша страна е по-добре, честно казвам, понеже ще имам по-малко да чакаме на нашото летище в София, понеже оттам трябва да... Реално трябваше да чакам 2 часа, сега ще чакам 1 до метрото ни, за да се хванем до автогарата. A few moments later. Ние продължаваме да се чакаме и... Да, сега самолета най-вероятно ще спим, не най-вероятно на 100%. Така че оставаме и вече се видим само в самолета. Вече се качихме след 10 минути излитаме. Finally сме в София. Сега имаме точно 1 час да чакаме до времето за метрото. Значи в момента сме на Сердика. И побягахме малко. Да, имаме 6 минути до метрото. Имаме 2 спирки, 2 станции до... Това е в 6:20, в момента е 6:05. Да, имаме 2 спирки до ЖП гарата. 6 минути до метрото. Скъти палци да стигнем на време. Информирам ви, че успяхме и сега имаме 3 часа близо до Пловдив. Айде! Добро утро от нас. Часът е вече 10 и ни finally сме в нашата квартира. След този дълъг път направо не се взе кола, защото чакахме с влака един друг влак и там просто ужас беше. Да, сега се оправяме набързо и лягаме, защото наистина едно зле положението доста път. Така че, айде, това е от нас. Надявам се влоговете да са ви харесали. Чао!